Упънати тавани в баня – решение или миф? Разказвам, значи. Ние се занимаваме с упънати тавани, компания EcoSealing, казвам се Мишо и днес ви разказвам за таваните в баня. Може ли, има ли смисъл, заслужава ли си и така нататък. Първо, какво искам да почна? Упънат таван, това е напълно херметична история, която не се страхува от вода. Издържа до 100 литра вода на метър квадратен. Примерно, ако има нещо, някакво подтапване отгоре, тази вода всичката се събира на платното, ние идваме, откачаме единия ъгъл, с маркуче източваме водата, опъваме обратно платното, го взгряваме и то става напълно както си беше. В нашия случай тук светиш таван. Светиш таван в баня, максимално естетична история, максимално модерна. Сега много хора, които искат да си го сложат и слагат го. Примерно в нашия случай с черните плочки много готино си изглежда. Първият въпрос, вие ще ме питате как се обслужва осветлението. Когато ние инсталираме всичкото до ключ зад платното, примерно осветление, LED ленти, трансформатори и всичкото така нататък, ние взимаме на себе си отговорност на 2 години с пълно обслужване, без пари. Ако се случва нещо, ние идваме, оправяме и край. На платното и профила, на монтажа, ние даваме гаранция 15 години. Защо? Защото тези материали, които ние ги ползваме, производителите дават 25 години гаранция. Ние като цяло не можем да дадем чак толкова, даваме на 15, защото трябва да планираме чак на толкова, на макс на 15, да го реча така. Общо взето, упънат таван в баня има смисъл. Защо? Защото платното максимално херметично, има си антибактериални средства в съставките, не поддържа мухъл, не поддържа гъби и така нататък. Искаш, както в нашия случай, можеш да си го умиеш с време. Ако искаш, се наложи някаква нужда, взимаш си с кърпата някакво почистващо средство или за седове, или за прозорци и си го измиваш направо и забравяш. И това е.